Здравейте YouTube, аз съм FalmBG. Днес ще ви покажа как се прави лесно и бързо интро с Filmora, доста удобна програма. Влизате в текст кредит, отивате на специал текстове и си избирате. Аз избрах и този. Сега как да смените текста? Натискате два пъти върху него, маркирате и пишете текст по ваш избор. Може тук да се смените шрифта. Ето, аз избирам този. Отивам на Advanced, за да махна датата. Не знам по каква причина са сложили. Окей. А за да се вкарате музичка, натискате Music. да, моя приятел каза натискате Music и си избирате някоя. Натискате песен. Това се избира. Аз ще избера ей тази. И аз сега нека да изрежем.